този път на сцената излизам не само да пеем и да покажем колко можем и да танцуваме. Надявам се да мога да танцувам. Задачата не е чак толкова сложна. Надявам се да стане голямо шоу. Тя е бляскава, тя всъщност има много сериозно присъствие. Даже и сама да стои на сцената, пак приковава поглед моментално, не само с глас. Аз съм доста самокритична, така че винаги може и още. От едно изпълнение, от един изпълнител. Безкомпромисна. Сцената е в нея, музиката е в нея, публиката е нейна. Тя просто е супер. Сега излизам на сцената да покажем... Who run the world? Girls go! Дами и господа, Александра! Don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. You don't need experience to turn me on. You just give it all up to me. I'm gonna show you what it's all about. You can untuck your dirty baby if you want to impress me. You can't be too funny, honey. I know how to undress me. I wanna be your fantasy. Maybe you could be mine. You just leave it all up to me. We could have a good time. Беше един страхотен микс, изпълнен от Александра. Нека да чуем какво мисли журито за него. Girls! Очевидно е така. Сами ти всеки път доказваш, че си изключителна, че си брилянтна певица, че можеш да танцуваш, да се движиш, да владееш сцената. Имам някои известни колебания по отношение на избора на тези две песни за теб, но въпреки това ти успя убедително да ги представиш. И ако продължаваш със същия дух, с този стайлинг, това отношение, това пеене, аз съм сигурен, че ще се срещнем на финал. Браво! Благодаря. Сани, ти винаги блестиш с или без паети и брокат. Наистина си като една звезда, много, много те харесвам. За мен ти си изключителен артист. И очаквам те през целия концерт само и само да те чуя, за да се наслъжа на това, което ще изпълниш на сцената. Много ти благодаря. Искам да благодаря и на страхотните танцори, които бяха за теб, и за Милен Данков, който е уникален хореограф. Аплодисменти, страхотни са танцорите, наистина. Саня, много ми хареса днес как пя. И си личи си личното отношение на мага към тебе. Просто всичко е изпипано, всичко да, е направено. Така е. Браво. Браво, мага. Мисля, че вече е банално, наистина, всичко това. Но имам да кажа само едно нещо на теб. Ти си по-голяма от тази сцена. Благодаря ви много. Много благодаря.
Дали Александра ще продължи участието си в X Factor, решавате вие. Само и единствено вашият вод може да я спаси от елиминациите утре. Затова, ако сте и фенове, гласувайте за нея на кратък номер 17401 за всички мобилни оператори. Александра, успех! Гласувайте и по време на рекламите.